Сумния, идем на гости в художната галерия в Бургас, защото отдавна поговорихме за художната галерия на Бургас, би трябвало хората да знае. В момента сме на трети етаж, където е залата на иконата. Да. Така ще ти бих малко повече и после да обясним за някои от иконите. Ами, това е всъщност най-ценната сбирка от фонда на Бургаската художествена галерия, тъй като на практика това е българския ренесанс. Т.е. времето, когато ние сме били под робство, много художници са можели да правят само икони по един или друг начин. И тези икони, които са тук експонирани, те са около стотина икони в тези хубави така, нови шкафове, по стените. Те са изцяло само от региона на Бургас. От Кости, Дропо, Зоглавия, нали, такъв по-голям регион. Като предишните директори на галерии, още като започна от Тодор Атанасов, после през Тошко Евгения, после през Байнено, Байненото Мачиевто, което може да има най-голяма заслуга така, за събирането на всички тези икони. Хората с една голяма любов и отношение се ги събирали, тъй като знаете, че беше едно такова време, когато атеизма така беше взел връх. И за голямо съжаление, тъй като имаме още едно към 200 икони в фонда на галерията, които не са възстановени и стабилирани напълно, някои от тях се вижда как са забивали гърми с изборни очи. Една много грозна картина, но какво направи такова е било времето или бившите директори са спасили това, което са могли. И тези след тях ние можем да поддържаме фонда, можем да го реставрираме, да го така разнообразяваме, колкото можем, тъй като икони вече много трудно могат да се намерят където иде в България. Те са вече в музеите, те са в криптата на Александър Невски, всяка една художествена на галерия има една много добра експозиция към нейния регион. Но мога така с сигурност да ви кажа, че нашата експозиция е една от най-богатите в България. А тук в нашия регион, дори дори ги е такива музеи? Да, примерно малко търно има едно много скромно музейче, където има няколко великолепни икони. Но те си техни. По някои от църквите има запазени едно по иконостаси, такива по-стари икони. Може би в Карнобат. Те имат една така скромна галерия, също имат така няколко икони. В смисъл такъв, че хората от много време пазят, върна се е така до голяма степен това уважение, респект към иконата, защото тя е наистина, този, който малко повече разбира, тя наистина е едно произведение, великолепно изкуство, тъй като вътре имаме син, вътре имаме живопис, имаме стилизация, малките изображения, където се рисуват обикновено житията на светите, те са като миниатюри направени. Изобщо всичко, каквото можем да открием в една съвременна живопис, по един или друг начин то го има в иконите. И всъщност, преди доста време, една художничка от Белгия каза, че бъде изтосен, са правите на западни европейци да имитирате към нашите художници. И такова уникално изкуство имате, учете се от него. И всъщност цената беше много права. И аз бих казал, че най-така добрите български художници на 70-те, на 80-те, пък и по-съвремени, всъщност, тяхната база е иконата. Не на всички разбира, защото не са много така интелигентни, като чели от иконата. Но доколкото аз знам, задължително е, когато се прави гледане на иконопис, задължително са да или да са пости, най-малкото, или да се направи чрез икона на дневния клад. Да. Който е тази задължително, за да можем да... Едно пречистване. Да. Сусите душата да може точно така се да заобразява душа. Да. В никакъв случай с гневни мисли, с лошо възпроение, такива мисли. Това нещо трябва да се направи с любов и отношение. И аз виждам, че има млади иконописи, той го прогази на едно отдружение, така с много интелигентно, много грамотно
отношение. Тук има един трябва да много добър компис, Мария. Алексей, да. Да, тя е една, тя е завършена. Всъщност и тя е така доста компетентна. Това му така за икона зала, би казал, че знае повече неща от мен за така много тиковете. Но така е видно, че тя се учи. Да, нещо се учи и да се работи и се върна. Да, като отношение. И да продължим да говорим за експозицията, всъщност тук иконите са много разнообразни от една страна, тъй като иконите, които са от Созопол, те покрай морето, те носят тази чиста византийска школа, гръцкия така момент. Оттам се е приманието. После вече малко по-късно във вътрешността на стража се оформят и самобитни такива автори, които вече прехвърлят така, особено през годините на възраждане, нали? И страшно много съживява с това детската икона. Много пак там е жилище, свежи, зелени, цветците, които ще нарисуваме, те са почти портретувани, хора, които живеят така. И глупата не е изобщо на глупа. Да, така се е глупа, така е иначе. Глупата се е златна. Аз, както ви казах, вече това е наша ренесанс, това е нещо, което е абсолютно. И само че беше някои така, те не знаят, разбира се, българската история. Но посетители не бяха просили. Не само това ли е така, да, само това е нещо. После го да търсят някакви в тия по-стари реалистични картини. Не, ни представяме, че били в турско няма. Аз се оправям с турски и обяснявам, и така хората го разбираха. И те са ми обаче намират разликата между руската православна икона и нашата. Въпреки че ние ги поднасяме тези неща, но винаги в всеки регион, ако щете в всяка една държава, има разлики при интерпретацията на светиите, има места, където някои светии са много популярни. Нали, както и тук така при нас. Да, така в Сърбия, особено предполагам, че го знаете, е Свети Илия и Света Марина. Свети Илия, Света Марина, Спиридон, Пантелеймон. Да. Пантелей пътник, другото ми го знае. Пантелей там Светията, който е светец на животновъдите. Да. Значи тук са, има Крагнич, има поне, нали? Той е един характерен светия за тук. Да. А в България малко го знаят по принцип. Но в странците се го, да, се го тачат, нали, много, тъй като основно поменъка на хората е бил свързан. Той пази животновърите, пази животните и затова е тя е толкова популярен, но всеки Константин е Елена, да, да. Да. Характерен много за нашия икон. Това не съм правил на религията. Моля? Ти имаш религията. Всъщност това е реставрирали, когато ми показа един фрагмент, при започване на реставрацията, аз чак се не знам, защо ви беше реставрирал тук една част от тези ангели, тъй като цялата икона беше един кафяно черно. Почти не се знаеш какво е рисувано на тази лица, не си задаха надписи, появиха се едни хубави свещенствове, това тук е Света Троица, това е Константина Елена, Свети Георги, Свети Димита, Ангел Архангел, много богата. Да, тук се вижда заедно с Свети Георги. Просто аз за първи път виждам това, че е отразна. Трябва да е от този момент. Моля? От кой е от този момент? Тук? Значи е края. Значи е край, но мога да кажа, тъй като в инвентарните книги не са записани в там. И аз бих тук, някъде по тези надписи, които ще ти излезе, кой е художника или от кой район са тогава, не мога да бъда тебе. На нас мога да помогна на Българска академия на науките, нали, да колеги, които много се разбират от работата, те ми помогнаха да блокираме някои от иконите, да казват от кой регион са, нали, така нататък. Иначе, когато предишните директори са вземали икони от Българ, те са записали.
Именно просто считаваме, че си има някакво. Те са ли записани, че са оттам. Когато нямаме информация, ние не пишем нищо. Правилното трябва да няма да така да подвеждаме хората. Това, което искам да кажа, да благодаря на община Бургас. Защото тази година, преди буквално месец, приключи ремонта на иконна зала. Мисля, такъв сложихме много по-голяма стилка. Чрез Министерството на културата получихме такива нови витрини, направихме, подобрихме окачването. Ето една хубава нова врата, която се дърза с тавана. Изобщо залата стана много по- по-приветлива. Все още се плаща на синагогата. Да, общината плаща най-добре. Наистина се надявам да имаме галерия, защото просто нещата така стоят, че картините се увеличават, а в същото време тази синагога, тя не е пригодена за галерия, т.е. има си съвременни изисквания за галерия. Това трябва да има достъп за хора в неравностойно положение. Мисля, три етажа трябва да има асансьор. А самата сграда е паметник на културата и няма как да бъде поставена. Така че просто имаме нужда от нова сграда. Защото не тази стара сграда, по-добро тича, тя си носи своите проблеми. Инсталацията е стара, понякога не е страх, както си казах, пишла много абсолютно до храни и да не стане някой бала. Тоест един директор трябва да мисли за много такива неща. В навечерието на празника на Константин Елик е Илената... Той не е? Не. В Сан-Жотел на 3 юли. Ага. Да. И всяка неделя, преди 3 юли, се ходи на главно дом, където от те нестинарски села се ходят и пристигат. Има на главно дом, има на така наречените стомни, а върху тях съпоставят картините и там иконите. Да, да, и се играят на сегашните нестинарски танци. В зависимост дали е подходящ срок, защото има и там определени изисквания. Сега предстоят на трети празника на Свети Константин и Елена и в Сан-Жотел има най-светли празници. Има много легенди за мистинарството и за Константин и Елена. Това са последните също цар и царица на Константинопол. Защото стана също до там, това е влияние на Константинопол, такова странното е огромно. Ими те са били граничари, с който са граничи, си оказва влияние, тъй като странищата, знаете, има много нахлуване и по-спокойни периоди. Както и да е, голяма част от хората, тъй като тя била по-трудна проблема, той една седмица по-лесно за съвременните превозни средства, но са успели да се хранят така духа, защото тези мисионарски танци, те са Христа. Да, и стоп, който е малко хора показани, че в останката няма нито една джумия. Задължително е останката да няма джумия, само има една през Свето Съкрушението, 912 години, те се правят за воени. Така се разсъждавали тогава нашите права дети. А, бе, просто не са позволени. Разсъждавали са, не са позволени, не са позволени. Също има няколко интересни неща, които са в Сан-Жотел, които припомня, че не знаете, че най-високите места винаги е посетено от Свети Илия, а винаги от другите са правени от Света Марина. И също така има доста от иконописца е посетение от Свети Илия и на Света Марина. Тук е гледам, че имате хората, които са четвъртяхто икони, четвърти посоки на света, където Свети Илия. Свети Илия имаме няколко икони, те са много хубави. Да. И представите за много съедини. Мената е 16 век, 17 век, 17 век, другата така е по-нова. Ами, вижте, знаете, аз като човек завършвал живопис, как да ви кажа, в едно време, в което тази не се изучаваше, там беше времето на атеизма,
както се казва, са много допълнително, много неща да науча, да се самообразовам, или да разбера, но мисля си просто, връщайки се назад на времето, че ако имахме, да речем, преподаватели, които да ни насочат, така да погледнем се си на по-друго око към иконата, към нашата икона, нали специално, може би, даже в чисто творчески план, ще се да нещата да се развият в една малко по-друга посока. Като разбирам, че съм да някакъв продължа да сме били към на писанието на има. И там разбира се на академията. Да, на академията си имат помещения, в които се излагат в галерия. Но имат ли така насочно? Нямат тази специалност в университет, специалност в електронност в университет. Там много има, той си е сериозно школа, има и много манастири. Има откъде да се учат, откъде да се вземе, да има какво да се види. Тъй като много от тези неща просто по някакъв начин трябва да бъдат унагледени, тъй като той духа се предава не само говорейки някой с някой, ми трябва да се види, трябва да се усети така места, където просто сякаш Бог ти е помазал малко повече, нали така. Енергията е по-малко сега. Тук в самата не съм енергията е малко повече. Разбира се, спомням, че ви го знаете, сега просто да и си казвам. В момента тук от 10, 11, 12, 15 век, включително си казваме, е наложено тук в на нашия регион и страната. Има дори на 5-6 места, където се говори за и си казва. Ами, да, ще разгледа малко случай. Да, да. Като ходим, например, в малко Търново, бяха страхотни племя, великолепни племя. Бяха. Това е свято място. Ходихме там на една ръкичка, които знаете къде в една пещера се палиха свещи. Да, на Инди Баска. Инди Баска, да. Една колежка вече преминаваше, как да кажа, средна възраст за жена, много искаше да дойде. Жената, но така много се забавлявахме, се смяхме, защото там се остава парченце от дрехата. Те нямаше какво да остане, се изкара с отия да го бърза да направи. След година, година и нещо, ми се рожи детето, живо и здраво, нали, и така нататък. Вярват е нещо живо. Да. И други хора, колеги, така, с които там се пожелали. Тук говорим за запознаеш нещо от много чина. Да, жалко ми казвам, защото искрено нещата им се случват. Тази звучейки така отстрани, някои така по-рационално прагматични хора, просто ще си говори пак. Измислите. Живи, си художници. Може да бяха само на рационално. Винаги да се подърки, какво да си подзавяваме на рационално. Да, странното е, че хората дори когато се случват чудесата пред тях, те обикновено се страхуват, защото това е нещо непознато различно, бягат, пищат, нали, някакви странни такива реакции, нали, така че са човечки, а някак си не мога с така една вътрешна убеденост да приема, че света е много повече от това, което ние виждаме, което е около нас и можем да пипнем. Пети също 6 май, много хора се качват горе на градището, където е така наречената басната част на вярва в басната. Вярва в нищо по-дълбоко и, например, обади за някакъв трет и този да отпадна и вече на тъм. В 10 хвилин се вече само. Защото вярва. Вярва, че това не е свято място. Вярва, че там е, например, това е моето вярвам, че там е Кивота. Вярвам, че там Александър Велики или Зимай са били тук в нашия регион. Оставили са неща, които би трябвало да имаме. Защото, вижте, значи, нашия народ, както и вие го казвате, има много дълбока вяра. И не са допуснали тук, както е характер. Рисуват иконата на всеки Модест. Т.е. литът си те изразява. Да, т.е. всичко това, което е в иконописта, това е част от техния вид. Абсолютно, това. Да, по-което ви казвате, мисля,
че има това малко за някакви чужденци, когато са дошли и са казали, да, да, ваше един сам. В него му не са тързи абсолютно, абсолютно всичко има дам. Но да, ще ти са време, така ли не е. Даже един от големите, един от най-големите живописи български на 20 век, Иван Вукадинов, една страхотна картина, направена още през 70-те, скоро той е дали на папата, защото чул така доста шумни муси. Тя също е като фрагмент от средновековието и фрагмент като естетика, като стилистика, той трябва да бъде средновековието. Много неща така е печелено, но най-интелигентният начин, като един съвременен човек. Ама, вижте лицата им. Вие от тях не може да видите и спитите, и видите лица. Вие виждате ли... Тук е много... Да, живота е много. Това са едни като хора, които така с цел, че чувство за хумор, така да заставят пътиш, ако ще ти са уверо нещо. Само на лица, това съм го забелязвал и тук. Прави си голяма любов. Нарадно се съзболява любов, така едно отношение, човека е бил изключително позитивен. Повечето хора са така и усмихнати. Те не са аскетирани, така строго гледащи. Тъй като има неща, които църквата казва, те не приемат тези правила, това на съборите, и не знам кой е бил точно. И всъщност започва да ограничава в някаква степен точно тази вътрешна вяра в отношение на хората към Бог, което е по-широко. Абсолютно. Което е по-богато, което е по-разнообразно. И то така се отразява по някакъв начин в иконите. И като църква, ако щете, звучи изключително съвременно. Да, абсолютно. Вижте какви цветове, вижте каква ограда. Да, църква, са сърпали, са гризли, тази резеда, цветя... А имат ли ученици? Малко са имат деца, да. Защо не ги потърсите подкрепата на Рилът, т.е. на Инспектората, все пак тези деца, за да са докоснат от българщина на това, истинската всъщност на вярата, ти трябва да имат подкрепата на Рилът. Нещата са... Как да ви кажа? На пръв поглед много простички, от друга страна, те се усложняват, тъй като Министерството на културата и Министерството на образованието не работят достатъчно в синхрон. Това пак зависи от някакви степени от чиповете. В момента родителите се страхуват да пуснат децата си на някаква форма, да дойдат до една галерия, да посетят нещо, което е извън училище и часовете. Иска се разрешение от родителите. Това затруднява страшно много учителите, позобразителност. Мен на 20 човек, на 15 секунди път, да. Имаше 10 хиляди човек, които ме интересираха. Какъв е проблема да дойдат тези деца да видят тази къща? Значи това нещо трябва да им се разкаже предварително, да бъдат доведени или ако самият преподавател, да речем по някакъв начин, да подготви, доколкото знае, тук да им се обясни, примерно, разкаже нещо повече. И по този начин постепенно да се върне това отношение на нали, към вярата. И не говорим за някаква глупава религиозност, нали така. Но не е фанатизма, а и това не е точно така. Просто да ради на вярата. Защото пък самите икони с тази духовна сила, която нали, излъчват, ти виждате, той е етаж, той е височувство като в хамши. А тук се е храм, там особено са подредени иконите на тази точка стена. То е храм, но е вредица. Това няма да бъде значение. Сега ще ме отрубизирате, ще ми присъщувате да им разкажем тук за тези важни неща и не си да дойдат ученици, не си да дойдат да видят. И бъде сега така, да се. Но трябва постоянно да имат. Да, в смисъл такъв, че той трябва да се бъде преподавател по образационно изкуство, той да ги научи. Той да им разкаже нещо и да ги убеди, да ги трудите и да ги докарва. А примерно, аз си го представя така много простичко, всяко едно училище да има един автобус за ученици. Този автобус да бъде поръчан
примерно от преподавателя, който иска да закара децата, било на опера, било на някаква исторически, археологически музей на художествената галерия, тъй като сме на практика музей за едноградството на изкуство, няма се този автобус, децата си идват точно тук, товарят, след 30 минути той автобус се взема обратно. Това е въпрос на елементарна организация. Но често казвам, но това нещо трябва да се промени постепенно и с общите и с разбирането на самите директори. И те самите директори на училища трябва да разберат смисъл. Че има смисъл да ги водят тези деца. Най-малкото, което е те да запознаят с определена форма на изкуство, да запознаят какво е било преди, както се казва, преди няколко стотина години. Те икомите, децата постепенно да придобият някакво отношение. Знаете, че ние, нас не водим много по-често. Абсолютно. Има театър, но опил, точно така. Една част от тези деца, макар и много малка част, наистина се влюбват да речем в театъра и пред снат актьор. Да. Други пък, като мен, нали се влюбват в картините, галерии, картините, да. Пък е тръгвал в една от главната фото. Не е сложно от всички места. Той е сложно, но ще придоби и обща култура. Тази обща култура, която е много ценна, така много е важна, но тя самата думичка култура просто много девалвира напоследък, тъй като много хора разбират, че културата е варя не само композирането на песни, писането на стихове, а и малко картини, а то не е така. Е, тази култура е показ. Се проявява във всяка една нещо. Когато дадим се дошъл, че тази икона е много по-ценна от някакви графики, или пък една картина е много по-ценна от някакъв да. И защитава друга форма на изобразяване. Наистина тогава ще даде, за да може самината личност да може да направи преценка, кое е по-доброто и кое е по-добро. Може да повярвам в Бога, той нека да види майсторството на самото изпълнение. Той винаги има тогава какво да се приеме. И защото само на България тази гумичка култура, тя не е абстракция. Ние виждаме липсата култура всеки ден на пътя. Виждаме я, ако щете, в поведението на една част от децата, на децата, на нашите парламентаристи, велики. Вие казвате много хора. Виждате икони, които са пробити, изкарани на съвършени и т.н. Въпреки това, тази иконопис е оцелял. Да. Не е останал много въпрос, който е излага очите на Божията майка, примерно. Но тя е останала. Възстановена е сега. И тя е останала. А неговото лига хоти наказва. Да, те се плащат. Да, в този свят всеки се плащат за всичко. Както каза нашия народ, идва видеоден. Идва видеоден. Не винаги разбират, че... Заради той е много добър човек. Много добър човек, а пък Господ го наказва. Да. Господ го наказва. Не. Не съм се наказва. Да. Ами, ще се радвам тук, като направите много телевизор, долу да направите и да отразим. Аз още сега ви каня, на 2 юни, долу в двата етажа на първия и втория, правим следващата експозиция, която е портретни. Портретни сме правили скоро доста години в галерията. И картинца от фонда на Бургаска художествена галерия, като започнем пак от 19-ти век, тъй като ни няма много стари картини. Да се стигне до един съвремен. Ще се радвам. Благодаря ви много и ще дойдем на всеки фонд. Благодаря ви. Благодаря ви.